И здравейте хора, аз съм Христо Гейминг и днес ще ви представя новото ми клипче за играта Brawl Stars. Както виждате, Ник го няма, замества го Мелани, за която също може да се да се абонирате, и за канала на Марто, който ще бъдат долу в описанието. Така че да почваме и да ги сразим на Gem Grab. Както виждате, Пайпър ми е 9. Ще играем с почти максната Пайпър, с почти максната Тара и с почти макснат Спайк. Така че да започваме. Реди. Тарата е добра. Така. По принцип с Пайпър ще играем само на Gem Grab. Сич, може би не. Ще поиграем малко на Gem Grab и после ще сме на профила. Така, ако имаше хубаво баунти, можеше да играем, но баунтито е такова, че е за повече танкове. Този Дайнамайк не се прави на интересен. И не е много хубаво да се може на керри, точно преди причина. Аз трябва да играм малко. Имам 10 левел Пайпър или нещо друго, като дигнем. Веднага ще направя клип за това. Но сега основно. Марто, гледай да ги събереш. Ако можеш, апка. Тя го фракна. Карай. Този е почти. Тази Пайпър. Тази Пайпър вече ще мре. Бия. Какво? Как не бия тази Пайпър? Добре, започваме с загуба. Но не се знае. Може би да не почнем с загуба. Айде! Да. Тази Пайпър на 160 избяга. Както и да е. Марто, ако искаш, служи, не знам, Каро, отко имаме едно боксче. Надявах се на Star Power, но явно няма да има. Служат някакви други бrawleri, например Каро и Роза. Така мисля, че ще сме добре. Карай, ще ги бием. Айде да не забравим. Идвайте в новия ни клан Играчи БГ. Какво, баунти ли бе? Кой служи на баунти? Ма тук Пайпъра изобщо не става. Тук ще трепат веднага. Марто, ти ли служи на баунти бе? Тук ако е 10 може да стане. Не, тук просто Пайпъра за нищо не става. Просто аз тук трябва да се стоя и да... тази как я оцелих. И тази Шели. Това не трябваше да се случва. Добре, този е дет. Така. Искам да убия тази Пайпър. Чайте дали мога да издебна някой. Тук е опримето. Айде назад. Назад. Не. Тук направо ги разбих. Добре. Тук идеално се получи. Така сега ще ми подскоча.
И сме идеални. Добре, подготвихме се за Gem Grab. Успяхме на това. Окей. Смени на Gem Grab. Така, хора, започваме пак с Gem Grab. Значи Мелани трябва да го смени. Мелани. Gem. Така. Марто, дай реди бързо. Да. Така. Добре. Да видим дали този път ще се получи с Карл и Роза. Тази Пайпър нещо ме дразни. Аз тук си ги събирам по това да си прави кефа горе. Кроули. Кроу се замина. Явно аз съм Джим Кериер, па Мелани ще ни пази. Така, тук Пайпър е отселен. Още ми ги на мен джимчетата. Така. Тук Кроу е дед. Не, това не трябваше да стане. Спрете го! Кажете ми, че го спрете. Взимай. Къде? Давай, назад. Тази е дед? Не. Марко, винаги назад. Криц. Аз ще ви пазя. Този път мисля, че ще се получи. Идеално. Добре, тук се получи. Добре, играхме с Пайпър. Направихме 2 победи и 1 загуба. Така ще я дигам и ще чакам за Star Power. Сега отиваме за Спайк. Така че ще дойда след малко. И така, хора, почваме с Спайка. Тук даже имаме едно боксче, за да ги отворим, да видим дали ще ми се падне Star Power. Един биг бокс имаме. Ето и Спайка. Кикнете го. Така. Приемай. Почваме. Дайте на Gem Grab. Gem. Не Сич. Така. Тази реплика. Така. Добре. Да видим какво ще направим. Надявам се да максаме Спайка. Ще изиграем пак 2. О, не, Брок 10. Имаме. Ела Брок. Фо, биме. Тези ни разказаха играта. Този Брок е много гаден. Айде. Тази Шели е почти дед. Така, аз тук малко ще се покрия. Айде, Брока е дед. И този е дед. Идеално. Мелани е по-добре да е Джем Кериер. Пазете се от мините. Така не ни докосват.
Да не могат да идват. Добре. Още 2 джема ни трябва, само да не избомбат. Така да я предпазим малко. Така. Само мен да не избомбат. Да, добре, назад. Марто отблиза последния джем и ние ще се крием назад. Ако трябва да се завърти. Не, съм дет. Айде! Марто долу! Не хубаво. Просто да, бе, ще паднем. Отдясно, тръгвай надясно. Спайка нещо не се получава. Ако искате, дайте баунти. Да пробваме. Реди. Ама Марто сложи шелятка. Аз със спайка мисля, че ще е добре. Защото отблизо съм като танк. Ужас. Тази Шел е почти дед. Франк. Их, този Кроу. Че са този Франк. Да. Скачаме като някакъв гном този Кроу. Избомби го. Така. Лайла. Добре, убих ги и умрях. Важното е, че ги убихме. Така, сега дайте да седим заедно. Така, скочи. Браво. Дайте сега да седим заедно. За да може да не ни избомбват. Тук е Франка. Внимайте, ще стъмва. Сигурен съм. Ще стъмва! Така, дай да седим заедно, защото ти мога ме покриеш доста и аз да ти помогна. Стой, чакай ме. Идвам. О, не, розата нещо много ни е... Айде! Този Кроу. Горкия Кроу. Го избомби. Айде. Само да внимаваме да не дойдат тук. Ето ги! Добре, Кроу е още жив, ама ти ще умреш. Добре, сега няма как да дойдем просто. Внимайте точно накрая да не се отдерем. О, добре. Тук е идеално. Така. И... идеално. Окей. И... сега хора ще играем с Тара 9. Ама първо да отворим боксчетата. Кажи на Меланито, че... нали знаеш какво да й кажеш. За сега няма Star Power, 5 джема. Няма Star Power. Така. Сега. И ето е тарата. Джим.
Защото тарата изобщо не става за така. Джим. Реди. Марто от Джин ли? Не знам. Джин малко. Както и да е. Хайде да пробваме. Защото имаме вече двама за придърпване. По-скоро някакъв танк може да се опримо или кой. Или Джеси по-скоро. Така, да видим силата на Тара 9. Защо точно срещу мен? Не, Март, не трябваше да го дърпаш. Добре, аз сега мога да ги придърпам, ама ще ви изчакам вие да си заредите силата. Може ли да ми я дръпнеш тази, така си го заредиш? Бях се подготвил за супер, ама този прямо подскача като цирков колон. Да, тази пусна ме шок. Да, на мен ми лагва нета. Просто перфектно. Айде! Нитата е дет. Вземи ги и бягай. А така, бягай. Красота! Айде, попримо. Биваш я? Браво, бе. Айде назад. Назад и двама. Примо! Внимай, ще скочи. Добре, тук се получи старата. Айде. Идеално. Добре, стар плеер. Дали ще мога да един на 340? Така. Баунти ли? Марто, баунти Шели. Ето го клуба, влизайте тук. Вече се разрасна. Така че... Защото знаете какво стана с миналия клуб. Просто не ми се говори. Айде, това баунти колко зарежда? Гати баунтито. Pet hours later. И разгил. Добре. Нямат много силни, освен Шелито. Марто, стой пред мен, за да мога ме покриваш. Пайпера май на 10. Не видях добре. Внимайте с Пайпера. Както и да е. Внимайте, тук има оръжие. Не ми казвате, че и тримата ни сразих. Тази Пайпер тук нещо не ми харесва. Добре, имам за придръпване. Тази Пайпер много ме дразни. Чай, не им влиза директно в контакт. Чакай! Така. Айде, тези са на малко. Той другия беше на малко Шелито, ама каре. Добре, трябва да им влезнем заедно. Не по-отделно. Пайпер е тук. И как винаги ме нацелува тази Пайпер? Да ти Пайпера! И Шели. Не. Тук старата няма да се получи, мисля. Избомбия? Не. Те просто настрелват един път и край. Меланите не знам за какво така им влезе в директен контакт, но
Май на Gym Grab ще се окаже много карата. Айде, имаме време. Можем. Тук сразих и Пайпера има, но не стана. Дайте Джим. По-добре ни върви Джим. Така. Последна игра на Джим. Марто, ти какво да сложиш нещо по-добро? Еми, служи, ако искаш Джеси. Джеси. Така. Айде. Ние с какви големи купи сме и... Кроу, Феникс Кроу 10. Как го цели. Как аз мога да се боря тук? Кроу е дет. Марко, препоръчвам ти да бягаш. Така. Добре. Ще ни бият. Този Кроу много ме дразни. Айде. Коджина. Лайла. Коджина пиши дът. На 900. Браво. Браво. Назад. Назад. Бягай. Така. Това е победа. Значи тарата на Gym Grab е перфектна. Еми, добре хора, ако ви е харесал този клип, абонирайте се за мен, абонирайте се за канала на Марто и Мелани, който ще остава долу в описанието. Дайте лайк, как се казва Мелани. Аз бях Христо Гейминг, чао и до нови срещи!